Знаете ли, че 60% от хората изпитват трудности да поставят лични граници? Това е често срещан проблем, който може да доведе до претоварване, токсични взаимоотношения и загуба на самоуважение. Но днес ще ви покажа как да промените това. Причината за този проблем често е свързана с страха от отхвърляне или вината, че ще разочаровате другите. Това ви кара да казвате «да» на неща, които не искате да правите и да пренебрегвате собствените си нужди. Ето секретният трик. Практикувайте аз-послания. Вместо да обвинявате или обяснявате прекалено, кажете ясно как се чувствате и какво искате. Пример. Чувствам се претоварен, затова няма да мога да се ангажирам с това. Когато изразявате вашите чувства и нужди, вие показвате увереност и уважение към себе си. Следващия път, когато усетите, че се колебаете, да кажете «не». Напомнете си, че да поставяте граници не е егоистично. Това е акт на самоуважение. Колкото повече го правите, толкова по-уверени ще станете и ще забележите как хората започват да уважават вашите граници. Запомнете, вашето време и енергия са ценни. Заслужавате взаимоотношения, които ги уважават. Поставете граници и наблюдавайте как животът ви става по-спокоен и балансиран.